Ето сега, нека да изсипем докато е прясно, защото ако... Ето сега да приближим камера. И има съвсем малко за перфектната чаша. Ма не върви така. Искам да й добавя още нещо. Твърде е грозна така. Думата не е грозна, тя е много даровита. Това дава дар за всички времена. Вау! И откъдето и да го гледаш, все си е вкусно. Ето сега, ето какво ще посложим. Хоп, една сламчица. Истински коктейл. Но реших да използвам тези, знаете, за да ги настържа. Гледайте. Здравейте и добре дошли в Нюзрума. Днес скланяме глава пред един от най-големите български герои, Васил Левски. Наживо ще ви покажем как почитаме паметта на дядо на 142 години след неговата гибел. Ще пробвам и вас. За обвинение на съда. Оценка за това, че той не би бил достоен да се изяви като ръководител на такъв окръжен център. В засилването на напрежението между Тодор Пеев и Васил Левски би могло да се търси... Вау! Хубаво. Нека да продължим.